Здравейте, уважаеми зрители! Денят започва своя разказ. Нека да се замислим. Защо знанията и уменията, описани в дипломата, не винаги се проявяват в практиката? Защо интелигентните и умни хора понякога не са успешни в своята работа? Какво се губи всъщност по веригата и кое е липсващото звено в нея? Отговорът ще дойде от госта ни днес. А това е световно известният индийски учен, главният директор на Института по бихевиористични науки към Глобалния университет Джиндал в Дели, професор Санджиев Сани. Темата днес – как поведението служи на успеха. Здравейте, професор Сани. Наистина, от този първи много щекотлив въпрос. Много труден за обясняване въпрос. Защо наистина това, което е описано в дипломата, не винаги се проявява в практиката? Why is this the case? Дори в най-добрите университети. That even if you get the diploma of the best universities, what is written down in the university diploma as type of knowledge and skills is not very adequate to the real skills and knowledge of the persons that receive that diploma. It is absolutely true. Това е абсолютно истина. Because it is not necessary защото не е нужно that what degree or academic qualification you are having, независимо каква степен или квалификации имате академични, that you will be doing well or you would be doing exactly according to your functional competencies. И че вие ще успеете на практика да осъществите онова, което на теория е описано в дипломите, но дали вие ще може да го реализирате във вашите функционални компетенции, не винаги е абсолютно адекватно. You will be surprised to know ще бъдете изненадани да разберете, the top CEOs of the world, че най-добрите изпълнителни директори на големи фирми в света, probably only 20% are having a MBA degrees. Че само едва 20% от тях имат степен магистър по бизнес администрация, например. If you talk about the top owners or CEOs or technocrats, ако се ориентирате към високите технократи, собственици, изпълнителни директори на големи фирми и компании, че те имат съответните степени или пък дори въобще имат университетско образование. What matters is basically the behavioral competencies rather than a functional competence. Онова, което всъщност е от значение в управлението и менеджмента, това са поведенческите компетенции, а не функционалните компетентности. There is a very important saying that IQ can get you a job, but EQ can easily, which is emotional quotient, can easily get you fired. And you're all... Има такава една поговорка, че високото IQ може да ви даде една добра работа, но всъщност от вашето EQ, което е емоционална компетентност, вие можете, всъщност това може да ви уволни, да ви доведе уволнение. The success is based on emotional quotient or a behavioral competency, not on your qualification. Така че крайните резултати зависят от вашата емоционална компетентност, а не и вашите поведенчески способности, а не толкова на това, което ви пише в дипломите. Интересното е, вие сте университетски преподавател, а това, което казвате, не обезценява ли в известна степен университетската подготовка? It's interesting to hear that from you, because being an academic coming from an university, what you say right now somehow diminishes the essence of having a university diploma or the quality of that diploma. I like this question. Аз много обичам харесвам този въпрос. In fact, I have 30 years of experience. I spent 10 years with the government, 10 years with the corporation, and around 10 years in academia. С крайна сметка аз имам до момента 30 годишен стаж. От тях 10 години съм работил за правителство, от 10 години съм работил за корпорации и едва 10 години съм работил за академията. Този троен баланс. What we teach in educational institutions by no means, I'm of a firm believer, it can help
in an industry. It is a totally different thing. Аз съм твърдо убеден, че онова, което ние преподаваме в университетите, не винаги е 100% адекватно на онова, което е полезно и нужно в корпорациите и в практиката. Тоест, както казахме, възможно е един високо интелигентен, умен и дори подготвен човек, So it's highly добре подготвен probable човек, a very intelligent, да не е успешен в своята работа. with high diplomas and so forth man or a woman, of course, when getting into practice to be an unsuccessful end result. What we learn, we always learn on the job. Онова, което ние научаваме, го научаваме в практиката, в работата. If you see that today, the engineers who are passing out from the engineering colleges, Ако погледнете сега в момента инженерите, които завършват инженерните колежи, they are not working in their core engineering sector. те всъщност не работят в техния инженерен сектор. Like a metallurgical engineer or a mechanical engineer Например, един металург или машинен инженер is working in an IT industry in Silicon. работи в IT индустриите с Силиконовата долина. това не създава ли някаква ентропия все пак в обществото? So at the end, is this some kind of entropy being created in society around some mixture? Okay, that is why we always propagate that there should be a academia and industry interface. Затова ние винаги сме твърдо убедени и пропагандираме това, че трябва да има един интерфейс между академията и индустрията. The academic institutes need to prepare the curriculum according to the demands of the industry. И това означава, че университетите трябва да развиват така своите учебни планове и това, което преподават, че то да бъде в съответствие с нуждите на промишленост, на индустрията. С по-висока практическа насоченост. With a higher level of practicality. Yeah, right now there is a total mismatch, and especially in the developing countries, industries are not participating in academia events. В наше време има един парадокс, едно пълно несъответствие, особено в развиващи се страни, между университетите, академичните среди, изследователските институти и онова, което е в индустрията, бизнеса. Да погледнем тогава първо, за да е полезно това, което правим. To be helpful to our listeners. Да погледнем през очите на един млад, току-що завършил специалист. Let's see through the eyes of a recent graduate, high level. Който отива на първото си интервю. Who is going to his first interview? Как той да разбере всъщност дали става за тази, дали е подходящ за тази работа, как да се представи на това интервю? Is it at all possible for him to be prepared in advance of whether his knowledge and skills match the job he's seeking, and are there any practical means, advices which you can give to those interviewed, how to prepare for such an interview? А също така и работодателя да усети дали това е подходящия човек. For the person who conducts the interview to understand if the applicant is quite prepared and suitable for the job? Again, a good question. Много добър въпрос. I must tell you that in 20 minutes when we interview, че за 20 минути, за които ние интервюираме хората, only three things in a candidate. Ние можем да видим само три неща в кандидата. His presentation abilities, възможността той да изложи това презентация, да направи презентация, в която знае, communication skills, неговите комуникационни умения and his confidence. И неговата увереност. Nothing more. Повече от това не можем да хванем. We are absolutely sure и сме абсолютно сигурни, that the candidate has to be trained, че кандидата трябва да бъде, апликанта трябва да бъде, че той трябва да бъде след това обучен за конкретната задача, която ще работа, която ще му дадем. И в моят житейски път аз съм интервюирал хиляди хора. Ние никога не сме проверявали, никога не сме го правили това да видим какъв му е процентът в бала. Това, което гледаме, са тези три неща. Повтарям. Възможност да се представиш себе си, способности за комуникация и увереност. И ако те имат тази триада, ние знаем, че ние можем да ги обучим. И те ще станат добри менеджери след това. Вече наетия
работник, служител или въобще човека, който е попаднал в определена компания. And if we look at a man who has successfully passed an interview and he is already employed in the company, по какъв начин той може да повиши уменията си, за да стане по-полезен и за себе си, и за своя работодател? Afterwards, he can increase his abilities and нещо, skill in което order вече to be, не се учи по книгите. Efficient for himself and for his employer. Sure. The main thing is this person has to have a analytical thinking and a strategic thinking. Абсолютно е така, което казвате. Онова, което трябва е въпросният човек да има аналитично мислене и стратегическо мислене. If a student is or a candidate is more innovative, ако един студент или кандидат за работа е по-ефективен, иновативен и креативен, those people will rise the ladder much easily than the people who will follow just the systems and will not think outside the box. Тези хора много по-добре се вписват и могат да повдигнат своето ниво по стълбицата и да се изкачат стълбицата от хората, които са абсолютно форматирани по един начин и не могат да видят нищо извън формата, в който са форматирани. Тогава всъщност, може би във всеки един добър университет би следвало да има дисциплина, в която студентите да си обучават именно на това, а не само на теоретичните неща, които judging from your words, then it's an absolute must for an university to have a discipline, a field of teaching these skills which you speak about, and not only to deal with theoretical aspects and main points of discipline of science. I give you an example relating to your question. Ще ви дам пример, свързан с вашия въпрос. Most of the B schools talks about the leadership theories. В повечето училища университетите, особено се говори за лидерски who can transform възможности. The followers. Second, he acts as a leader or a manager according to the need of the industry. Така че всъщност какво обаче представлява лидера? Лидера от една страна трябва да трансформира тези, с които работи, за да ги тласне напред, а освен това да съчетае резултатите с нуждите на съответния отрасъл. Theoretical concepts of a leadership is not going to help him in execution in an industry. Така че дори на теория вие да учите предмет лидерство, това няма да научи лидерите да бъдат ефективни в една конкретна ситуация на мениджмънт в една фирма или в един отрасъл. То лидерството по принцип това е така комплекс от личностни характеристики повече, отколкото нещо, което се изучава. Leadership is something which is so personal and depending on certain qualities of qualities and attitudes to life, and so probably it's not possible to judge, to teach in fact this leadership theoretically. I totally agree with you. Абсолютно съм съгласен с вас. For me, there is no leadership qualities. The only quality is that how you change yourself according to the demands. За мен няма такова нещо като лидер на теория. Има едно единствено лидерско качество, което лидера трябва да притежава. Можеш ли да се промениш и да промениш със себе си и другите, в зависимост от нуждите. Изискванията. Трябва да влияете на хората, така че хората могат да ви следват. Basically that you should achieve your targets. Така че вие да може да осъществите целите, които са си поставили. Вие лично и хората, които ви следват. Да. Добре, много често се обсъжда в проценти съотношение между талант, трудоспособност, work capabilities. Но тук има в вашата наука едно друго съотношение, което е между талант, компетентност another ratio between talent and competencies. И все пак усилия, които човек трябва да вложи в някаква работа. Personal input which you put there in what you are doing. Okay, I'm going to repeat one thing again. Functional talent is not going to help you. The behavioral talent is going to help you. Функционалният талант не може да ви помогне. Вас може да ви помогнат само
поведенческия Now, талант. if you see in an industry in this world, Ако се обърнете към the един от people промишлен who did отрасъл, not change, хората, които не се the променят, leaders did not change. лидерите също не се They променят, were failure. те стигат до фалит в края, те се Every провалят. day things are changing. Всеки ден нещата се You have променят, to be innovative. как да You бъдете have to иновативен, introduce new things. как да въвеждате нови And a неща. leader should have a change management in him so that the every industry people is ready to accept new things. Така че той да е готов във всеки момент тези, които го следват, да променят положението. But for a person who wants to be the top leader in this world, behavioral competency is the only thing. Но за онзи, който иска да бъде номер едно на върха, той се нуждае от поведенчески If you talk компетенции. about a top 500 Fortune companies, Ако се погледнете 500-те най-богати their компании leaders на have Fortune, 80 to 90% of a behavioral competency. лидерите имат 80-90% And поведенчески 10 to компетенции 20% и 10-20% функционални компетенции. Това е абсолютно достатъчно като илюстрация. Просто не виждам какво можем да добавим към това. Но когато говорим за... And I want to add one more thing. Още едно Today, нещо. the behavioral competencies are easily accessible А днес поведенческите компетентности са лесни за оценяване in quantifying manner, в количествен план. where I can give you a number that Аз мога your да ви role дам бройката requires at this level of a competency, за една конкретна роля, And какъв what процент kind компетентност of трябва да a имате level you have, и какъв е вашето равнище, whether вашия it is резултат, matching with your profile or not, дали се съответства на вашия профил или не, so that people should not do Така mistake че while хората- hiring people. да правят грешки, когато наймат Виждате хора. за какви прецизни неща говорим. Това не са общи What приказки. we're Трябва да speaking благодарим about. We на should, професор thank you Сани for за this, гостуването му for your и в visit това студио, and, а и в this, страната ни като цяло. in this Надявам се, че format, то in the ще studio, and you have another то ще е lecture of полезно и за university. академичната It's ни very общност. important for our А academic като- Very thankful community. to you as well. Thank А you. като говорим за успех, да се обърнем към един от най-успелите. Единствената истинска грешка е тази, от която не научаваме нищо. Казва го самият Хенри Форд. До следващата седмица в новия сюжет. Milites, sine infere, pergite! Ауреус е римска златна монета, с която са изплащали заплатите на римските легионери. С този ауреус те си купували вино. Milites! Ауреус. Истинско злато. От винар на Свищов.
Литовска горчивка. Незабравима като първата целувка.